Стадион Ивайло, стадион Янтра, стадион Царевец. Как се казва стадионът в Велико Търново? Мисли бързо. Тик-так, тик-так. 3, 2, 1. Отлично. И сега още един лесен въпрос. Кое от следните е вярно? В Велико Търново се е провела първата публична кинопрожекция. Построено е първото българско светско училище. Построен е първия родилен дом. И знаеш ли отговора? Натисни пауза и помисли. Ще ти помогна мъничко. Първото българско светско училище е открито в Габрово, днес Априловска гимназия. И помогнах ли ти? Кой е верният отговор? 3, 2, 1. Последният въпрос е за истинските боляри. Кой мост свързва Царевец и квартал Света Гора? Аспарухов мост, Бейският мост, Орлов мост. Мисли логично. Жирафчета, кой е верният отговор?